Като цяло, твоето мнение за матча? Труден матч. Ние очакваме това нещо. Защото който бие днеска, нали, ще взема предимство по-нататък. Това и за нас, и за Литекс беше много важен този матч. За нас тая точка мисля, че е по-важна, колкото за тя. Защото продължава да има предимство срещу Литекс, което при това положение, нали, ако сме на равен точки, това ще ни помага много. Така че тая точка за нас беше много добра. Том, ти въпреки че съжалявам, че не спечели. Мисля, че ние имаме по-чисто голо положение. Ма като цялото една точка се е добре. Том, ти изпусна най-чистото голо положение, когато изчистиха от гол линията. Какво смяташ, че днес, как бяхте натиснали повече отбора в атака, може би щяхте да вземете победата? Изпуснахте ли? Да, съжалявам за този пропуск. Много бърза контратака, топка идва много, терена беше мокро, идва много бързо. Има бута на отзад, не помня, който беше зад мен, ми бута малко и това ми пречи да оцели така топка, като трябва. Ма това е футбол, има пропуски, да много друга матча да вкарам. Днес игра на една нетипична позиция за теб, на десния фланг на атаката и то се справи поне според мен добре. Как се почувства в тази зона на терена? Аз се чувствам по-добре като вътрешен халф, нали? Това ми е позиция. Обаче треньор така има нужда аз този матч да играе на фънгла. И това е решение на треньор. Той ако иска да играе защитник, трябва да играе. Това е негово решение. Аз съм тук да помага на отбора.